лично. И когато заставаме на това място, знаем и разбираме, че не човека е тук. Поне аз, докато за втори път стоя на святото място и просто знам, че когато дойде Словото, което има да дам, не е от мен, то е от небето, то е от Бога и Бог е тук на това място. И тази вечер вярвам, че всички ние усещаме Неговото присъствие, защото Той е най-важното за нас. Ако Него го няма тук, напразно е нашето идване. Ако Исус и Святия Дух не са тук, защо сме тук ние тогава? Така че вярвам, че това, което Бог вложи в моето сърце като Слово, вярвам, не се надявам, но вярвам, че все някой от вас ще го хване. Дали някой чрез онлайн или някой тук от това място, както обичам да казвам, дори само през мен да мине това Слово, аз съм благодарна за него. Темата ми днес, по която ще говоря, е "Не поглеждай назад". Много често при нас, християните, се среща точно това нещо. Започваме да тръгваме напред с Бога, покайваме се, приемаме го за наш личен спасител, след това взимаме водното кръщение, участваме в Господната вечеря, в Неговото тяло, в Неговата кръв, заедно. Обаче идва един момент, в който започваме да виждаме назад. И точно когато погледнем назад, било то в разочарования, било то в наранявания, или дявола се опитва да ни припомни какъв грях си извършил преди да срещнеш Исус и да те накара да се самоосъждаш. Или пък да те върне отново за малко в старите ти навици. Когато си мислиш и казваш, аз съм силен, няма отново да се върна там, откъдето излязох. Само за малко ще изпуша една цигара, само ще изпия една бира, или само да чуя какво се случи в онова семейство, клюката, и до там. Но не знаем, че точно това за малко, точно това любопитство и точно когато си мислиш, че си много силен, може да те върне много назад и да си останеш там. И една от историите, които в Словото е голям пример за нас, да не поглеждаме назад, това е Лот и неговата съпруга. По-точно неговата жена, която погледна назад. И тя стана стълб от сол. Даже наскоро бях чувала по National Geographic и не знам, че този стълб все още там някъде го откриха. И какво се случи? Нека първо да прочетем в Божието Слово самата история, защото много често казваме, нали знаете историята за Лот и жена му? Нали знаете историята за Содом и Гомор? Обаче много от хората не я знаят. Много от хората са чували само за градовете на греха, за Содом и Гомор, но не знаят цялата история, това, което се случи там. И винаги е много добре, преди да кажем това, което Бог иска да предаде и да каже, е добре да се знае историята на всичко това. Нека да отидем в Битие, 19 глава. Така. При вечер дойдоха двама ангела в Содом. Това са ангелите, които отидоха първо при Авраам и Авраам започна да се споразумява с Бог. Ако има 10, ще погуби ли града? Ако има 5. И тогава ангелите се насочиха към Содом при Лот. Вижте, нещо, което ми направи впечатление. Да не четем много от Словото, защото ще стане наистина много четене. Как може някой да стане посредник за теб? Как може човек, чрез някого, който се моли за теб, чрез някого, който ходатайства за теб, може Бог да спаси живота ти? Авраам знаеше, че Лот е там, в този град. Семейството на Лот е там. И той започна да се споразумява с Бог
До толкова, че по едно време се осъзна и усети, че прекалява. Но все пак да попита още веднъж. Ако мине. И така Бог просто от настояването на Аврам, той реши да пожали семейството на Лот. При вечер дойдоха двама ангела в Содом, а Лот седеше до Содомската порта. И като ги видя, Лот стана да ги посрещне. Поклони се с лице до земята и каза: ето, господари мои, свърнете, моля, в къщата на слугата си, пренощувайте и си умийте краката, а утре станете и си идете по пътя. Аз знам, че съм посрещала много ангели в моя дом. Знам, че всички вие сте посрещали ангели в дома си. Може би няма да видим буквално ангели с крилете си, но Бог изпраща хора, които да ни предупредят. Бог изпраща хора, които да ни изведат. И е много важно дали ще ги приемем. Много е важно дали ще ги послушаме, това, което има да ни кажат. А те отговориха: не, на улицата ще пренощуваме. Но като настояваше много, те се отбиха при него и влязоха в къщата му. И той им направи угощение и им изпече безквасни хлябове и ядоха. А преди да си легнат, те, градските мъже, содомските жители, млади и стари, целият народ, обиколиха къщата и викнаха на Лот: къде са мъжете, които дойдоха при теб тази нощ? Изведи ни ги, да ги познаем. А Лот излезе при тях пред вратата, затвори вратата зад себе си и каза: моля ви се, братя мои, не правете такова нечести. Вижте, сега имам 2 дъщери, които не са познали мъж. Тях ще ви изведа навън и направете с тях каквото ви се вижда угодно. Само на тези мъже не правете нищо, понеже за това са влезли под покрива на стряхата ми. Готов ли си, или да кажем, готови ли сме да жертваме най-милото си за Бога? Готови ли сме да жертваме всичко, което имаме? Защото аз вярвам, че на Лот тези 2 дъщери бяха всичко за него. Готови ли сме да жертваме време, да жертваме финансите си, да жертваме абсолютно всичко заради Бог, заради Божии хора, които Бог праща ангели за нас? Или приемаме ги, обичаме ги, посрещаме ги, докато не дойде момента, в който трябва да жертваме нещо? Тогава всеки ще избере семейството си. И точно с това разбираме, че не Бог е на първо място в живота ни, а трябва да е. Защото любовта на Бога трябва да е на първо място в сърцето ни. А Бог ще се погрижи за всичко останало. Махни се от тук, казаха още. Той дойде тук самичък и е пришалец. Момент, бърках. Вижте сега. Имам 2 дъщери, които не са познали мъж. Тях ще ви изведа вън и направете с тях каквото ви се вижда угодно. Само на тези мъже не правете нищо, понеже за това са влязли под покрива на стряхата ми. Но те извикаха: махни се от тук. Казаха още. Той дойде тук самичък и е пришалец и иска още и съдия да стана. Знаем как отиде Лот в Содом като пришалец. Ей, сега на тебе ще направим по-голямо зло, отколкото на тях. Когато започнаме да следваме Бог, когато Бог изпрати ангели, изпрати хора в живота ни, които да ни помогнат да ни изведат от този лукав свят, хора, които се опитват да ни покажат пътя към Христос, на неприятеля няма да му хареса. Никак няма да му хареса. И ще се опита по всякакъв начин да ти навреди, за да може до такава степен, че да се откажеш и да кажеш: отказвам се. Или както в случая на Лот, да каже: Лот, ето, вземи ги, аз не си давам дъщерите. Или как така ще навредите на мен, какво ще ми направите? Ето, вземете ги. Но не, Лот остана там, където трябва. Лот посрещна ангелите и не допусна да им се стори зло. И наистина в моя живот мога да кажа, че когато започнахме да следваме Бога, не само сега, преди години и сега, когато Бог изпраща хора,
които да ни подкрепят в молитва, които да ни показват пътя, които да ни насърчават, които да ни помагат, с които заедно да изграждаме Божието царство, на неприятеля не му харесва. И ще търси начини да ни раздели с тях. Понякога успява. Но затова трябва да искаме Божията мъдрост. Защото Той не иска да сме едно. Той иска да сме разделени. Казаха още: и напираха силно срещу Лот и се приближиха да разбият вратата. Твоята врата заключена ли за неприятеля? Тази врата, която неприятеля се опитва да разбие, трябва да стане заключена. Но когато Христос, когато Святия Дух е вътре в сърцето ти, вратата ти ще стои заключена за него, за неприятеля. Но мъжете посегнаха и издърпаха Лот при себе си вкъщи и затвориха вратата. Също поразиха със слепота хората, които бяха пред вратата на къщата, и малък и голям, така че не можеха да намерят вратата. Има един, който, колкото да се опита на приятеля да ни навреди, когато сме с Бога, когато сме с Святия Дух, Той няма как да ни остави някой да се допре. Той каза, че без Негово знание дори косъм няма да падне от главата ни. Нека да отидем по-надолу. Тогава мъжете казаха на Лот: имаш ли друг някой, зет, синове, дъщери и който и да е било други, които живеят в града? Изведи ги от това място, защото ние ще съсипем мястото, понеже се усили викът на злото им пред Господа и Той ще ни изпрати да ги съсипем. Опитваме ли се да спасим семействата си днес? Всички ще кажем, че да. Но как? В повечето църкви, които съм виждала, ако мъжът е в църквата, жената го дърпа към света или обратното. Ако пък мъжът и жената са в църквата, децата са в света. И кой е този, който трябва да помогне на семейството си да бъде в Божия дом? Та нали ние? И как трябва да го направим? С Божията мъдрост и с примера на Христос да привлечем на първо място да спасим семейството си. Защото ние, ако не успеем да спасим семейството си, как ще може да помогнем на хората в света? Защото не само един човек от семейството трябва да бъде пример. Хората виждат светлината, когато цялото семейство е пример. И както казва Словото, мъдрата жена съгражда дома си. Ние, жени, трябва да бъдем мъдри. Понякога ни е много трудно да бъдем толкова мъдри жени, но трябва. Трябва да бъдем примера за нашите деца, за нашите семейства, за да може да ги отделим от този свят. И така Лот излезе и говори на зетьовете си, които щяха да водят дъщерите му. И каза: станете и излезте от това място, защото Господ ще съсипе града. Но на зетьовете му се видя, че той се шегува. Понякога говорим за Бога, говорим Божието Слово и някои ни правят на луди. Взимат ни на шега, взимат ни на подигравка и за съжаление не разбират. Когато се зазори, ангелите настояваха пред Лот, като казваха: стани и вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинеш сред наказанието на този град. Един да повярва, целият му дом ще се спаси. Така казва Божието Слово. Един да повярва и целият му дом ще се спаси. В какво повярва Лот? По-надолу в Словото виждаме, че Лот не само повярва, той наистина се довери на тези ангели. Той се довери на Бог и избяга и реши да тръгне. И дори каза на зетьовете си да тръгнат с него, но за съжаление те не разбраха и останаха там. Но той се бавеше и затова мъжете хванаха за ръка него, жена му и двете му дъщери. Изведоха го и го поставиха вън от града, понеже Господ го съжали. Тук не пише Господ ги съжали. Господ го съжали. Той съжали Лот. А името на жена му дори не се споменава. Тя се споменава като жената на Лот,
нито пък на дъщерите му. Кой съжали Бог? Лот. И чрез Лот Бог спасява неговото семейство. Но има нещо друго, което ще разберем по-надолу. Защото Бог иска да те спаси, но ти искаш ли? Ето, нека първо прочетем. И като го изведоха вън, единят каза на Лот: бягай за живота си, да не погледнеш назад, нито да спреш някъде в цялата тази равнина. Ще повторя отново. Бягай за живота си, да не погледнеш назад, нито да спреш някъде в цялата тази равнина. Бягай на планината, за да не погинеш. А Лот им каза: ах, Господи, не така. Накрая те го изведоха на сила. Той започна много да се бави. Днес виждаме как Бог ни вика, Бог ни подава ръката си и казва: време е, трябва да излезеш от света и да дойдеш при мен. Но повечето хора си казват: Господи, още ми е рано. Господи, до година е сватбата на синът ми, на дъщеря ми. Нека да мине сватбата и тогава. Намираме си куп извинения, куп оправдания. Но това е само губене на време. Това е само губене на време. Понякога Бог до такава степен дори ни се сърди и на сила трябва да ни изкара оттам. На сила. И се чудим после: защо се случи това с нас? Защо дойде тази болест върху мен? Защо се разделиха децата ни? И само защо? Но питат Бог защо? Трябва да зададат въпроса си към себе си. Защото вината е в нас. Бог ни казва: ела при мен. Ние му казваме: изчакай малко, бавим се, лутаме се, въртим се. Докато не дойде време, на сила да ни изведе. И тогава дори тичаме към Него. Той просто ни издръпва, идват изпитанията, идват нещата върху нас и тогава вече идваме при Бога. Тогава започваме да се осъзнаваме. Отново, за съжаление. Ето, слугата ти придоби твоето благоволение. О, колко е добре да придобием благоволението на Бога. И с опазването на живота ми ти правиш още по-голяма милостта, която си показал към мене. Но аз не мога да побегна до планината, да не би да ме постигне злото и да умра. Гледай, моля, този град е близо, за да прибегна там, и е малък. Нека побегна там. Не ли е малък град? И така животът ми ще се опази. Той му каза: ето, слушам те. И за това нещо, че няма да разоря града, за който ти говори. Бързай, бягай там, защото аз не мога да сторя нищо, докато ти не стигнеш там. Затова този град бе наречен Сигор. Слънцето изгряваше над земята, когато Лот влезе в Сигор. Отново виждаме нашия Бог колко е милостив. Не стига, че избави Лот и семейството му от Содом, че го съжали, пък покрай него и цял малък град отново се размина. Защо? Защото съжали Лот. Защото Бог е толкова милостив, че дори освен неговото семейство, той не порази и този малък град Сигор. Само защото го помоли Лот. Няма къде да избягам, ще ме настигне. Виждаме колко е голяма милостта на Бога. Тогава Господ изля върху Содом и Гомор сяра и огън от Господа, от небето. Ето вижте, понякога огънят, който идва върху нас, като изпитания, като неща, понякога Бог просто ги допуска. Огънят идва и от него. Той съсипа тези градове и цялата равнина, всички жители на градовете и земните растения. Но жена му на Лот след него погледна назад и се превърна в стълб. Ето, стигнахме вече до там, докъдето трябваше да стигнем. Не поглеждай назад. Но въпреки, че прочетохме цялата история, аз мисля, че на вас ви харесва тази история. Тя е голяма поука за нас. И мога да кажа, че тази жена, за мен, може би затова не е споменато името й.
Виждаме много велики жени в Словото, за които малко се говори. И за това ни опрекват след това и казват, жена нямала право да проповядва, да благовества, да стои за тамвон, защото много малко се говори за жените, които са направили много за хората и народите си и за Христос. Тук виждаме жена му на Лот, която е лош пример за нас, но пък е доста известна, за разлика от другите жени в Библията. Известна е, всички знаят за Содом и Гомор. Като кажем Содом и Гомор и жената превърнала се в стълб от сол, всички знаят тази история. За съжаление отново, лошият пример за нас. Тя погледна назад, защото тя тръгна натам, на където я насочи Бог, на където по-точно я насочи нейния съпруг. И отново непокорство, като Ева. Отново непокорство, като Ева. Вторият лош пример за нас. Аз не виждам други жени, освен тях. Може би има някои, които не съм ги срещал все още. Но те наистина са лош пример за нас. Те отново показаха непокорство към своите съпрузи, към своите мъже. Как показа непокорството си? Защото Бог не е говорил с нея. Тук виждаме в историята, че си имаше разговор между Бог, между ангелите, с Лот, но не и с жена му. И Лот е този, който като мъж трябва да бие на масата и да каже, излизаме от този град. Трябва. Бог ми каза. И Бог каза да не се обръщаме назад, защото ще умрем. Адам по същия начин каза на Ева, защото Бог е казал на Адам, още преди да бъде създадена Ева. И Ева отново с непокорство отиде и взе от плода. Но разликата тук е, че жената на Лот дойде смърт за нея, а при Ева дойде смърт за целия свят. Греха дойде на земята. Бог иска да ни изведе от място, което ни отдалечава от Него. Място, което те отдалечава от Бога, аз мога да кажа, че място, което може да те приближи до Него, на първо място, което много от хората не разбираме. Мястото, което ни доближава до Бога, това е Божия дом, Господния дом. И защо църквите напоследък, виждам и в онлайн пространството, не са толкова пълни. Пълни са за празниците, но през другото време няма толкова хора. Защото когато идват в Божия дом, трябва да дават. Когато идваме в Божия дом, отивам в друга тема вече, но ще се доизкажа. Когато дойдем в Божия дом, ние не разбираме защо идваме. Ние си мислим, че като дойдем, трябва да просим, да искаме. И просто Бог да дава. Господи, моля те, дай ми изцеление. Господи, благослови ме. Господи, дай мир в дома ми. Но забравяме, че когато идваме в Божия дом, тук е мястото, тук е олтара, тук е храмът, в който трябва да даваме жертвата на Бога. 24/7 ние се молим, искаме и казваме, Господи, дай ми, Господи, избави ме, Господи, помогни ми. И за 2 часа в неделя, това време, което е за нашия Спасител, ние отново само го молим. Отново само искаме. Вместо да му дадем почита, да му дадем хвалата, да му дадем жертвата, да му благодарим, ние идваме и искаме. Това е грешката на много християни. Не знаят защо идват. Те си мислят, че като се молят и искат от Бога, това е правилната молитва. Не е правилната молитва. През другото време може да се молим постоянно и да искаме. Но поне 2 часа на ден отдели да даде жертва на Бога. Църквата е място, където се дава. Дава се хвалебна жертва, дава се молитвена жертва, поклонение, хваление и дарение. Друга тема. Бог иска да те изведе от мястото, което те отдалечава. Отново сме в първа точка. Което те отдалечава от Него. Казах, че мястото, което ще ни приближи до Него, е Господния дом.
Но местата, които ни отдалечават от Него, знаете ли, за мен, много хора казват, че да отидеш на светска сватба било грях. А пък хората от света казват, че Исус е бил на сватба. Исус е бил на сватба, Исус е пил вино. Никъде не пише, че е пил вино, а пише, че е направил вино. Но Исус, като е бил на тази сватба, се е запомнил с едно, че е направил чудо. Той се е запомнил с това, че той е направил първото си чудо. Това за тях беше голямо нещо. Да напълни делвата с най-сладкото, не знам, виното сладко ли е, горчиво ли, с вино. Така е, аз не разбирам защо, ако отидем на светска сватба, не може да се разграничаваме. Та ние, ако сме светлината на света, как ще светим в светлината? Няма да се различаваме. Нали трябва да светим в тъмнината? Там ще заслепим дявола с нашата светлина. Ако отидем на светско тържество, например, Калчо го знае, че пиеше много, обичаше да лепи, нали, парите. Сега не обича да ги дава там, обича да ги дава на друго място. И в един момент отиваме на светско тържество и Калчо си стои на масата и вместо да слуша музиката, която се свири или да наблюдава кой как се е разиграл на дансинга, седнал е до някой непознат човек, някой човек от света и започва да му свидетелства. Макар и да вика, че не се чува от музиката, но той е там да покаже светлината си. И хората отстрани, които познаваха Калчо, ще си кажат: мале, това не ли е Калчо, който пиеше толкова много? Боже, той ако беше сега в света, вие знаете ли той колко пари хвърляше на музиката? Голяма промяна. Виж, даже впечатление не му прави. Смее се. Ето това е да бъдем светлина в света. В света, не в църквата. Не в светлината, а в тъмнината, казва Бог, да светим. И това не са местата, които ще ни отдалечат, ако си с Божия дух, ако си достатъчно силен да устоиш на това. И ако дори където и да си, да работиш за Бога. Да работиш. Защото това е нашата мисия. Нашата мисия не е да се издигаме, не да ставаме известни, но да работим на Божията нива. И това не са местата, които ще те отдалечат, ако ти работиш за Бога и привличаш хората с твоята светлина. Местата, които ще те отдалечават от Бога, са места, където е сърцето ти, там, където стана частица. Всеки от нас има свои недостатъци. Мога да кажа, имахме наши недостатъци. Може би останало нещо, но ако искаме да се променим и да следваме Бога, може би постепенно при някой рязко се случва изведнъж, но аз вярвам, че Бог това, което остава малко в нас, и това ще го изтръгне. Но местата, които ни отдалечават от Бога, са места там, където е останало нещо от сърцето ни. Например, обичала съм да гледам сериали. Много, не че съм обичала, пример. Например, много обичам да гледам сериали в миналото си. И отивам при някого и започва да ми говорят за този сериал, за този сериал и започват да пускат. Докато вместо да си говорим за Бога, те си пускат сериала. И аз му говоря, обаче никой не ме слуша и аз се заглеждам в сериала. Но ако не ми е слабо с това, ако сърцето ми не е там, няма да ми направи впечатление. Но ако това беше нещо любимо от ежедневието ми, нещо от миналото ми, което ме връща назад и си спомням, мале, спомняш ли си онзи сериал? Как го гледахме? През коя година беше? И почваме вече. И се запалваш отново. И отново тази твоя страст, какво е това? Връщане назад. Това време, което трябва да дадеш за Бога, това време, което трябва да привличаш хората и да светиш, те привличат теб. Защо? Защото стана частица от теб там. Ако мислиш, че е останало нещо от теб към сериалите, няма да кажа към други пороци, защото само за това говорим, но, например, към сериалите, към кючеците, към светската музика. Знаете ли какво казва Бог?
Бягай за живота си. Бягай, защото от това може да зависи живота ти. Направи 3 крачки напред и с това връщане назад те връща 5 назад. След това нещо друго, което е останало. Започваш сериалите. Докато гледаме сериалите, вече няма да говорим за Бога. Почваме вече да обсъждаме. Ама добре де, тя нали обича него, защо така? Сега пък ми изневерява. Даже и плачем понякога. Вместо това време да го даваме на Бога, ние влизаме там, връщаме се назад. Когато има кючеци, просто си казвате, така, отвътре ми играе. И ми бягай. Има толкова много неща, които, може би понякога си казваме, аз лично за себе си, казвам, Боже, аз нямах много пороци. Аз нито пушех, нито пиех. От време на време, без да искам някоя клюка, без да искам. Всички така казвам. Но наистина като погледнем и когато се застояваме в такива компании, на такива места, в които вместо ние да ги привлечем, те привличат нас, мъчиш се, виждаш, че не успяваш, виждаш, че направи крачка назад. Бягай. Виждаме тук нещо, което така много... Точно това си говорихме с Калчо преди 2 дни. Той ми зададе въпроса. Може ли, ако жената посещава църква, а мъжът не, да бъде спасен? Нали словото казва, че, както казахме преди малко, един да повярва, целият му дом ще се спаси. И дадохме примера с Лот, че Лот се довери и повярва на думите на Бога. И му се покори. Но успя ли Лот да спаси цялото си семейство? Не. Ето защо словото казва, че Бог ни даде свободната воля. И че когато застанем пред Него, всеки един ще отговаря за себе си. Да, Той иска да спаси цялото ти семейство, цялото ти потомство. Понякога на сила се опитва да ни изведе. Но когато нещо има, което ни държи назад, нещо, което не искаме да се разделим с Него, при обръщането ти, при поглеждането ти само назад, ти можеш да станеш там. И това, което Бог е планувал за теб, аз вярвам, че Бог е планувал добри неща за Лот и семейството му. Той искаше да избави цялото му семейство, дъщерите, жена му. Обаче тя избра и не можа да се въздържа отново със своето любопитство или отново с това, което имаше в сърцето си, нещо, което я държеше там. Тя не можа да устои и се обърна, но остана там. Тук поуката е много добра, поуката, която ни дава Лот. Че въпреки неговата жена, че остана там, той не се обърна назад. Той не погледна назад, въпреки че жена му там умря, остана и стана като стълб. Той не се обърна, но с това свое покорство, с това свое решение, той изгуби жена си, но спаси дъщерите си. Защото може би, ако и той се обърне и остана там, щяха да погледнат и дъщерите му след него. Защото знаем, че родителите са примера за децата си. Родителите са силата на децата си. И ако и Лот го нямаше, момичетата щяха да се обърнат, щяха да погледнат и те. Но виждаме, че Лот беше доста упорит. И въпреки, че жена му остана там, той успя да спаси 2 си дъщери. Ето го това, въпроса, който би зададе Калчо. Според мен, да, ако един повярва, целият му дом ще се спаси, но ако искат. Бог се налага понякога да ни издърпа на сила, но ние упорити магарета. Ние сме като упорити магарета. Просто и натливи, и настояваме на своето си, и му казваме, изчакай. Бог да чака нас. Ето за това Бог не позволи да ядем от дървото на живота. Представяте ли си, ако взехме от това дърво? За това се пази и до днес. Защото човека е просто, няма да кажа, по-зле и от животните. Той праща ангели
или в днешно време хора, които да ни помогнат и да ни помогнат и да ни покажат на къде да тръгнем, за да не загинем. Благодарение на такива хора днес имаме църква. И да благодарим на Бога за мъдростта, която ни е дал и ги приехме. И днес мога да кажа, че сме напред и вярвам, че няма да се обръщаме назад. Защото дявола просто идва с... Всички знаем, че дявол идва със своите обвинения. Какъв си бил преди? Но има една светска поговорка, или как да го кажа, не ме гледай какъв бях, а виж какъв станах. Това може да го кажем само на неприятеля, когато дойде и започва да ни обвинява и да ни казва: спомняш ли си какво направи миналото лято? Смешно е, защото в тинейджърските си години имаше един филм, който гледахме. Ужаси. Филма е ужаси. Не го препоръчвам на никого, защото не е правилно да гледаме такива демонични филми. Но ние го гледахме, когато бяхме още в тинейджърска възраст. И заглавието на този филм е: спомняш ли си какво направи миналото лято? И така идва дявол и днес. Не случайно тези филми са от дявола. Тези ужаси, тези убийства и неща, те са от дявола. И той идва и ти казва: ти преди да тръгнеш на църква, правиш много лоши неща. Ти преди да дойдеш на църква, пиеше много алкохол. И съвсем много можем да изредим тези страсти на плътта, които са доста. Които всеки от нас е притежавал, когато не познаваше Бога. И все още се борим с тях. И започва да те обвинява. Връщате назад. И идва самоосъждането. Идва самоосъждането и си казваш: аз ли да застана отпред да се моля? Аз ли да застана отпред да пея? Че коя съм аз дори да проповядвам Божието Слово? Да, аз преди хората знаят. Започваме вече хорското мнение. Да благодаря на Бога, че ме промени в това. Почваме с хорското мнение. Ама хората ме знаят аз каква бях в света. И сега аз как да застана пред тях? Карате да се чувстваш недостоен или недостойна. Да се самоосъждаш. С връщането назад, да погледнеш назад това, което беше. Но аз ви насърчавам, макар и светско изказване, ви насърчавам, когато дойде на приятеля и ви каже: ти си недостоен, ти си грешник, ти му кажи: не ме виждай какъв бях преди, а виж какъв съм сега. А пък не знаеш и плановете на Бог какви са за мен. Има връщане, което ни връща в наранявания. Както обичаме да казваме, огорчавания. Много пъти ми се е случвало. Не много пъти. Просто живота ми мина в това. Дявола да ми припомня кой с какво ме е наранил, кой с какво ме е обидил, как аз давам всичко от себе си, а не получавам нищо. И това ме караше да се чувствам нещастна. И съм сигурна, че не съм само аз, че не бях само аз. Много от нас са в същите състояния. Трябва създаден човек да общуваш в църквата, например, който преди време просто употребен от неприятеля, който неприятеля реши просто да използва, за да те нарани и за след време да може да ти припомни и да те дръпне назад. Седиш с дадения брат или сестра и дявола, ти трябва да му направиш нещо добро. Трябва да го прегръщаш, трябва да го обичаш. Обаче в един момент имаш тази любов, имаш това желание, обаче идва точно това поглеждане назад. Когато си казваш: Боже, ама той не заслужава това отношение от мен. Той не заслужава те толкова да направя за него или за нея. Миналата година аз имах нужда, например, те се направиха, или той, или тя се направи, че не чува, не вижда, не знае. Когато имах нужда, не бяха до мен. Или в многото си говорене човека нещо каза, което не беше редно, не заслужава. Ето, поглеждане назад. А Бог ни учи да гледаме напред. Бог ни учи да имаме Неговата любов, да показваме Него.
да се смиряваме. Защото това е смирение. Да знаеш, че някой е постъпил зле с теб. И ти да продължаваш да го обичаш и да правиш добро. Когато правим тези неща, трябва да ги правим с радост. Но когато има огорчението в нас, ние ги правим на сила. Защото Словото го изисква. Защото това ни учат в църквата и трябва да го направим. Трябва, но не го правим правилно. Защото поглеждаме назад това, което беше. А за да продължим напред, дори да сме паднали да ни е препънал някакъв камък или да има някаква дупка, която се спънахме и паднахме, тя ще бъде само за поука за нас, защото напред ще има още. Но не трябва... Кой? Нормален човек би се върнал отново да се спъне там. Мисля, че няма такъв. Така трябва да бъдем и в духа. Ако си бил наранен от някого и неприятелят се опитва да ти го припомни, ти просто продължи напред и кажи: аз го обичам, аз му прощавам и аз ще му давам повече, отколкото съм давала преди. И имаме това връщане за малко в света, за което ви казах по-рано. Връщането в света. Да мине сватбата, да мине кръщенето, да мине бала. Поканиха ме на една бира, само една бира, или само една цигара да изпуша, или само един път да пробвам, например, другото, по-опасното от цигарата, от другите цигари. Само да пробвам. Нищо, аз няма да го правя това нещо. Само да пробвам, само да не се изложа, само да уважа човека, само да не кажа: ти си подчехал. И ето това за малко обръщане, за това малко поглеждане и си оставаш там. Просто си оставаш там. Нека отворим в Лука 9 глава и там ще видим какво казва Словото. 9 глава, 62 стих. Айде. Тук Исус казва на хората: тръгни след мен, върви след мен. А друг каза: ще дойда след тебе, Господи, но първо ми позволи да се сбогувам с домашните си. А Исус му каза: никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство. Мисля, че всички разбирате какво иска да каже този стих. Ще го прочета, 62 стих отново. А Исус му каза: никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство. Тръгнал си да работиш за Бога, обаче поглеждаш назад, нищо няма да направиш. До никъде няма да стигнеш. И не си годен за Божието царство. Бог не иска хора, които поглеждат назад. Бог иска хора, които гледат напред. Хора, които гледат към кръста. Хора, които гледат към небесното царство. За това, което очакваме да дойде. А не хора, които поглеждат назад, дори в миналото на другите. Не, дори в своето. Понякога много ни пречи точно това. Защо да ходя на църква? Този пастор, ти знаеш ли го какъв е бил? Откъде да знам дали още не си попива или направи нещо? Не отивам. Онзи брат няма да ходи на църква, че вчера съм го видял на лайв, че пие алкохол. Или преди години направи много лош грях. Ето това е отново поглеждане в чуждото минало. Отново поглеждане назад, което ти пречи на теб да тръгнеш напред. Както отново казват в света, поглеждаме в чуждата чиния и не виждаме в нашата, че е празна. Не виждаме, че нашата е празна. Изпускаме. Защото почваме да сравняваме хората, кой какъв е бил. И не искаме да посещаваме църква заради хората, които посещават църква. Толкова много случаи има, които съм чувала и съм виждала през годините. Не искат да ходят на църква, защото даденият човек, когото мрази, този човек, който му е навредил, или този човек, който е сгрешил, е там. И да, ама този човек търси Бога. Ти къде си? Ти поглеждаш назад в чуждото минало, което дърпа теб назад, не него. Кой е този, който иска да те върне назад?
Кой е този, който иска да погледнеш назад? Автоматично всички знаем кой е. Знаем, но въпреки това сме, Господи, не знам как ще прозвучи тази дума, но ще я кажа. Мазохисти. Въпреки, че знаем, че дявола се опитва да ни накара да погледнем назад в това, което се е случило преди това в живота ни, за ударите, които сме имали, за нараняванията, въпреки, че знаем, че това е от него, на нас ни е добре да се връщаме там. Сякаш ни харесва да сме наранени. И какво прави това? Отново поглеждане назад. Отново 2 крачки назад. Ние знаем кой иска. Тези неща, които ни връщат назад, дърпат ни назад, сякаш едно въже, което има от двете, нали знаете тази игра, как се казваше, не знам, от двете страни въжето. Ето по този начин, сякаш нас ни хваща от едната ръка неприятеля, от другата ръка ни хваща Исус. Но разликата тук е, че знаем кой е силния. И знаем, че Исус много бързо може да ни помогне. Но Той сякаш оставя малко ти да вземеш решение към кого да се насочиш и да се предадеш. Въпреки, че ни дърпа Исус, Той оставя и ти дава собствената воля. Той отново полага се усилия да те издърпа. Но сякаш ти не искаш. Сякаш ти се оставиш повече в ръцете на неприятеля. Не сякаш, а така. Да се поправя. Още един пример от Словото за нас. Не само за мъжете, но и за жените. Като цяло, за тялото Христово, за църквата. Това е Йосиф. Йосиф, онзи красив младеж, мъж вече може би. Дойде жената до него да го прелъсти, буквално скъса дрехата върху него. Но аз вярвам, че той дори не я погледна. Защото като мъж, може би, не знам, аз не съм мъж, но като човек, мъжете са малко по-податливи в тези неща. И да го дърпа жената на сила, със сигурност, както жената на Лот, имаше частица от неговото сърце, там, нали, нещо, което да му хареса. Но въпреки това той остана покорен на Бога. Какво направи? Той избяга. Но съм сигурна, че само за малко, ако тя извика името му Йосиф, и той ако се обърна за малко към нея, щеше да успее да го прелъсти. Когато една жена иска мъжете, просто щеше да успее да го прелъсти. Просто ако беше, може би, извикала, не знам. Но той реши да остане покорен на Бога. И както каза на Лот, Лот е бягай за живота си. Тук Йосиф не чакаше Бог да му каже, Йосиф бягай за живота си. А Йосиф започна да бяга за живота си. И не се обърна. И не погледна. Защото, може би, в един момент, ако погледна назад, тази жена не се знае била, не знам, може би да пише облечена или не е била облечена. Може би щеше да се прелъсти и да се върне и да си остане там. И да направи грешката на Давид. Давид можеше да обърне погледа си, можеше да си отиде в стаята, но той реши да поглежда. Ето това поглеждане ни води до смърт, в духовен смисъл. Ето това поглеждане за малко ни води към грях. Само малко погледна Давид, уж без да иска, тя точно тогава решила да се къпе. Но Давид не реши да избяга. Давид не реши да обърне очите си и да не поглежда. Но Йосиф го направи. Той наистина е един голям пример за нас. Как трябва да бягаме от греха? И тук не става въпрос само за ситуацията при Йосиф да бягаш от дадената жена или от дадения мъж или от някакви такива похотливи неща. Да бягаш от греха. Ние като жени знаем кое най-много ни привлича. Това е да чуем някоя нова новина. Така е по-смирено казано новина. Всъщност клюка. Нас жените ни влече това. И ако си в такава обстановка между такива хора, които ти им говориш за Бога, ти им говориш по Божието Слово,
Ти се опитваш да сееш, те не приемат, а се опитват да сеят на теб. Любопитството, бягай за живота си, защото наистина от това зависи нашият живот. Времето напредна, аз сега видях. Добре. Бог ти казва, не се обръщай назад, защото с обръщането си, с поглеждането си, можеш да се... Когато те дръпне назад, ти можеш да паднеш. Друго е да си подготвен, да гледаш, да се насочиш нещо към даденото изкушение, ти си го правиш умишлено. И просто ще тръгнеш. Но когато само поглеждаш тайничко, с поглеждането те дърпа назад и това дръпване падаш рязко. И оставаш там, ето това е лошото, че хората не осъзнаваме, че няма за малко. Няма за малко. Поглеждането назад оставаш там. Има друг, да, може би, когато погледнеш назад към даденият ти порок, дадените неща, които се случиха в живота ти, ти ще останеш там, но ще дойде момент, в който отново ще потърсиш Бога. Ще дойдеш на църква, при изпитанието, при огъня, който идва, с това твое поглеждане и оставане там, автоматично идва от всякъде. Идва огън от Бога, идва изпитание от Бога, от неприятеля неща и ти отново започваш да ходиш на църква. Има връщане при Бога, но отново за малко. Отново за малко. Защото има частица от твоето сърце там в света. Връщането ти назад няма да ти позволи да продължиш напред. Наистина е така. Това наше поглеждане в чуждата чиния, в чуждия живот, в чуждото минало, това поглеждане в нашето минало, в нашите наранявания, това само ще ни попречи да вървим напред. Бог ще ни изкара на сила от мястото, което не е за нас. Както ангелите изкараха Лот и семейството му. На сила ги изкараха и накрая жената не успя да се спаси. Остави всичко зад себе си. Това, което беше като наранявания, като обиди, като навици, като пороци и не си припомня и въобще за тях. Защото с приемането ти на Христос, с отдаването на живота си в Неговите ръце, всичко това е заличено. Всичко това е забравено в Божите очи. Всичко това е простено. Всичко това, като наранявания и неща, са превързани и са излекувани от Бога. Но с връщането ти и поглеждането ти там, ти отваряш тази зараснала рана. Сам, отново казвам, мазохизъм. Остави всичко зад себе си и се фокусирай към крайната си цел, към спасението. Не се връщай в болката, не се връщай в разочарованието, не се връщай в самоосъждането, не се връщай в любопитството, а бягай за живота си. Бягай за живота си. Върви напред и не поглеждай назад. Защото целта на неприятеля е да те върне там, откъдето Бог те изведе. Но Бог е подготвил напред нещо по-голямо за теб и за мен. Видяхме в Словото, знаем, Авраам, когато остана покорен и Бог му каза да излезе от отечеството, да напусне градът си, да напусне всичко. Той го направи. Той го направи и след това виждаме колко много неща се случиха, колко благословения е получил Авраам. Понякога мястото, в което оставаш, хората, с които оставаш, местата, на които ходиш, разочарованията, в които се връщаш, те ти пречат за твоето благословение. Те ти пречат за твоето благословение, затова излез оттам. Бог ти казва, излез и не поглеждай назад, а върви напред. Бъдете благословени, братя и сестри. Малко отново прекалих с времето, но ние си имаме време. Просто наистина това слово за мен и нека не поглеждаме назад. Нека вървим напред с Христос. Нека да търсим
и фокусът ни да бъде към кръста, към спасението, към живота. Защото поглеждането назад коства живота ни. Така че днес Бог ти казва, бягай за живота си. Там, откъдето Бог иска да те отведе, не се дърпай, а тръгни след Него и го послушай. Защото коства живота ти, коства вечния живот, който Исус е подготвил за нас. А целта на всеки християнин е да наследим Божието царство. Бъдете благословени!